Добър вечер, дами и господа! След като Азис каза, че задникът е най-важен за него и той го определя като такъв, то за мен не остава нищо друго, с което да мога да се оприлича. Аз изпуснах конкурса за най-красиво дупе, отрязаха му от конкурса за бедра, за градина успях да подам документи на време, за мисли се явих, но пък имах известен проблем с майка ми и в крайна сметка си останах такава сиротка, тъжна, малка ми танка. Но нищо, аз съм свикнала така от дете и понеже съм момиче, но ме кара да се обличам в костюм, че е по-престижно, нали, защото правим предаване, нека това предаване, нали, да започне по някакъв начин. Нали? Добър вечер. Знаете ли какво е любимото ми занимание вкъщи? Да се отпусна на дивана, да си налея чаша, с уиски, тръгна мотора, да гледам какво сте ми писали, скъпи фенове, да прочета вашите сладки писма и да ги накъсвам гневно на малки парченца. Всъщност се шегувам, нямам фенове. Даже и аз като Бойко седя сам като куче у дома. Вия рева, пиша стихове, гледам филми с насилие. Що? Не знам. Скоро обаче смятам да променя своите навици, в смисъл пак си рева, ще вия и ще гледам филми, но вече по друга телевизия. Гледай. БСП ще си прави телевизия. Те може никога да не са се занимавали с телевизия, но поне най-после ще се хванат с нещо, от което разбират. Ама точно на време го пускат този канал. Тъкно спряха ловно-рибарския, че няма с какво да се заспива. Нали, иначе ония хайч. Но да не се шегувам с хората, защото тяхната цел е да привлекат, цитирам, интелигентната, мислеща и все още чувстваща публика. Браво! Браво! А ето я и въпросната публика. Хайч! Но, както всяка телевизия, хубаво е наблизо да има и ведомствени заведения. Разбира се, другарите са измислили и това. Вижте за какво говоря. За монумента на Бузлуджа става въпрос. Той щял да стане кафене на историята. Кафенето на историята. Идеята е този паметник на гениалността, това изкуство, бих казал дори извънземно изкуство, да стане музей на световния социализъм. Между другото, като казах извънземно изкуство, извинявайте само да направим една вметка. Един руски учен съвсем сериозно е разбрал, че извънземните ни идвали тук до земята, не се свързвали с земляни, защото ни смятали за идиоти. Това съвсем сериозно чето го онзи ден. Да се върнем към Бузлуджа. В една от залите трябва да бъде кафене, в което да има маси на Димитър Благоев, Карл Маркс, Георги Димитров, Фридрих Енгелс, Ленин, Че Гевара и някакви други, че се обърках и аз. И за да се по-че гаврия с тях, трябва да ви споделя какво според комисията Павлов ще присъства в менюто на това заведение. Първо, всички уиските са 45 годишни. Второ, всички маси са вляво. Ракия Георги Димитров, която те изгаря до основи. Изобщо това е заведение 5 звезди. 5 звезди. 5 от всекъде. 5 червени. Да ви се оплача, има едни съседи, дето надуват много яко поп-фолка, ама всяка вечер, дори телефонът ми сам се нагласи да звъни. Звуди ме в някоя квартална кръчма. Вие се смеете, ама аз звънни, но съседите може да крещят, тропат, да блъскат, да скачат. Не мога да се спи. Но това не е най-лошото. Знаете ли кое е най-лошото? Никога не ме канят мен. Само им тропкам така от време на време по парното, те си мислят, че ги карам да спрат, но аз всъщност им говоря по морза. Моля ги да ме поканят, дори понякога викам полиция, за да може като си тръгнат полицаите, те да не дойдат още по-силно музиката от яд. Но както и да е. В Ню Йорк обаче са измислили решение за този проблем. Вижте сега. Купунджи, да ви кажем, се вихрят на дансинга, пропадат при съседите. Чета ви надолу, дивия купон в триетажната сграда се е пренесъл на долния етаж, след като подпиналите купонджии се стоварили заедно с тавана, алкохола и мезетата върху главите на своите съседи. Слава Богу, няма смъртен случай, но това е. Като не те канят, бургийката, изчистваш добре хола, прибираш мръсните чорапи и чакаш да стане 12. Дет се вика, ако планината не отиде при Мохамед, знаете. Онова идва у вас. А като знаем и какви сгради има в центъра на София, може да си поръчаш парти и от 5 етажа нагоре развиш. Глупости. И за да не се чуете как ги измислям, ще ви кажа, краде ги. Нали сте чували? Добрият артист копира, по-добрия Митко Павлов краде. Ето и откъде крада. Най-съдържателната книга в света се нарича Бла-Бла.
Бла, бла, бла. Представлява книга, която макар и на пръв поглед стандартна, всъщност се състои само от думата бла. След като разбира за това откритие, милиони микроби тръгнаха към моловете. Любен Дилов син смени статуса си. Ваня Щерева написа нова книга. На Митко Цонев му дойде нова идея за предаване. А Пауло Коелho фалира. Всякакви хора, всякакви глупости. Все пак. По-малумен преход. Трябва да ви кажа, че никой не може да измисли в едно предаване. Може би има гени, ма да не ги споменаваме, че са колеги. Остава директно да ви питам. Абе, вие имате ли си талисман за късмет? Например, някоя гривничка, някой неотварен презерватив, някой отварен презерватив. Аз, между другото, също си имам талисман. Син талисман. Една 20-левка, примерно като ме спрат катаджиите. Знаете ли как на късмет успявам да се измъкна? Но, моля ви, стига за мен. Вижте какъв талисман си носи какъв ви Азис. Азис, задникът ми носи късмет. Това заяви изпълнителя в едно интервю. Ей, това е голяма далавера. Че ефтинко, си го носиш навсякъде. Трябва да започнат даже да продават ключодържатели с задника на Азис, пръстени с задника на Азис. Даже за колата. Тия дете слагат на таблото, дете си котушкат главите. Предлагаме тези сувенири да ги пуснем в Русия, че да припечели малко, докато е набрал слава човек. Но пък да оставим Азис на страна и без това хората достатъчно говорят зад гърба му, че и други неща там се случват. Добър вечер! Но, време да поговорим малко и за жените ни. Горките женички, обичам много ги всички, помните една песничка, много сме загрижени за тях. С тази постоянна мигрена, която им се появява всеки път точно преди лягане и гет и късмете. Сега, ако си въобразявате, че те си го измислят това, изобщо не е така. Вижте новината. Гледай, жените наистина ги боли глава, когато отказват секс. Да, бе, Риш, моля те, боли ме глава. Тая реплика беляза годините на нашето съзряване. Момчета, не им вервайте, мръсни масти. Огромна е вероятността мигрената на вашата половинка да се лекува идеално в компанията на симпатичен представител на групата Готяни Чипосан. Ето още няколко белега, по които може да познаете, че това с главоболието е само предтекст. Ако приятелката ви има повече от един номер в телефона, запаметен като мама, бъдете сигурни, че поне 2 от тия мами се бръснат абсолютно всяка сутрин. И то не е само, нали, там. И последно, но не на последно място, поставяме среднощните SMS-и и позванявания, които, ако щете, вярвайте, не са грешка, нито се обажда познат от щатите, където сега е ден. И да знаете, че всички тези мъдрости се изпразват от съдържание в 5 дни от месеца. Що? Да. Ма той как само 5 дни, бе? Мачи мене ме лъжат от години, бе. Леле, ужас. Тук се устрахме. Аз винаги броя поне по седмица или 10 дни. Кошмара. Тим смеца. Няма значение. Това ни остава, мили мои хора. Минах резко надолу. Усмихвайте се, момчета. Някои и това не могат. Вижте за какво говоря. Хопала! Забраниха на принц Хари да се забавлява. Леле. Той е милф. Наразиш и съвсем ме изуми. Говорим за Елизабет, тази прекрасна дама. Тя може да си сменя както си иска нелепите шапки, а момчето да си седи в имението и да си скучае. А ако има такава балдъза, като Пипа Мидълтън, както се казва, по дяволите да върви и короната и всичко, що знаете с балдъзата. Нали? Който има балдъза, никакъв проблем. Както за неграмотния човек буквата А са само 3 чертички, така пък за естета Павлов Пипа е родена с името си. Дай Боже всеки му, затова Хари, трупни ух по маса, ти принц ли си или лукова глава. След малко се връщаме в студиото с тази вечешния ни гост, ще го видите след секунди. Айде!